Ще ти покажа част 2 за силови, този път за обратен захват. Ще ти покажа базовите упражнения за това силово. Следващите кофички обаче не с обикновен захват, а този път обратен захват. Това са хубави кофички. Това е упражнение, като се качите, да имате повече сила, като се качите горе на лоста. Защото, нали, първо си изстрелвате, първо правите дърпаща част и после като стигнете отгоре на лоста, правите бутаща част. Това трябва да имате сила, бутаща сила. Това е едното упражнение. Изпълнява се като миналото. Пак трябва да стигне самия лост, да стигне до тук, до подкръдния кош и да се бутате. Изпълнява се по този начин. Това са хубави упражнения. Сега ще ти покажа набирания. Тези набирания са като миналите, обаче с обратен захват. Тук всичко е с обратен захват. Тук този път използвате повече китката. Така че преди, ако сте начинаещи и учите това силово, трябва да загреете хубаво китките за тези упражнения. За тези упражнения се тренирате и много хубаво китките. Там сила изкарват от тези упражнения. И това са набиранията, за да може да схванете това силово. Е такива. Това е другото упражнение. И сега другото упражнение е да висите буквално. И така, като го правите постепенно, ще набавите нужната сила за това силово. И ето така висите, правите тези упражнения. Трябва да имате хубава сила в китките, иначе ако почнете да направите веднага, аз като учих това силово не правих такива неща. Аз даже не правих и такива набирания. Аз правих само такива и постепенно с доста труд го правех и китките не ме боляха. После спрях зимата, спрях да правя силови, толкова да тренирам толкова често на лостовете и после като се завърнах, аз правих силовото, го можех. Правих по 3, 4, 5 максимум, а преди правих 10 такива без да спирам. И после като направих 1, 2, 3 такива силови, с китката много ме болеше. Дори да загрех, китката пък много ме болеше. Затова това силово малко е по-опасно от другото, защото може да се навихте много гъдно в китката. Сега ще го демонстрирам самото силово. Само да загреем повече. За набиране, колко набиране трябва да направите? Около 10 максимум. Правим минимум 10 това правите. И също така, ако искате, пак на лоста, ако е по-висок, може да правите малко да научите самата техника за да се стрелвате. Е така, като се засилите, има един момент. В този момент трябва точно да нацелите този момент, който се връщате. В смисъл, като се избудате и се залюляте, стигате до един момент, къде вече тялото се връща назад. Като стигнете до точка на този момент, трябва да се с много резко движение и с сила и да не сте много стегнати. Защото вече това обикновено в силово качвате се цак така. Обаче тук вече с друг захват не може да се завъртите китките по този начин, че не е удобно и нямате тази мобилност. И буквално като се засилите, стигате до тази точка,
изстрелвате. Да се изстреляте тялото напред, краката. Сега ще ви покажа направо, да видите как се случват тези неща. И да, това е техниката. Така ще се тренирате, за да може като направите ето така, това, с засилката да си подпомогнете. Защото това е трудно, така, ако го правите направо така да се качите, така малко трудно ще ви бъде. Даже аз не знам дали го мога по този начин, без да се засилим. И горе също така е много пипкава самото завъртване на китките. Защото при обикновено силово се качвате без проблеми. Обаче тук вече като стигнете до едно место, се видите китките да ги завъртите. Тук не знам как да ви го обясня по-добре. Аз като правя това силово, буквално когато вече тръгнем да се избутвам нагоре, пускам самия лост, го пускам и се завъртвам китката в въздух. Видяли са ме и другите хора как го правя и са много изненадани защо го правим по този начин, но друг вариант не виждам. Как може да се завъртите китките без да пуснете лоста. И това са упражненията, приятели. Други упражнения, ако има, ако сетите за други неща, за силовите, пак ще направя отделен клип за продължение. Сега горе-долу ви казвам само базовите неща, които са. И не мога да сетим в момента за упражнения. Ако се сетим, ще помисля повече върху силовите и ще направя друг клип пак за силови, за обикновено силово, за руско силово, за лицево пори за начинаещи. Пак ще се сетя какво може друго да ви кажа. И да, приятели, значи, нека тук ще ви излезе Instagram профилът и може да го посетите. И ако искате още полезна информация, може да се абонирате и да посетите канала ми, за да видите други упражнения за начинаещи на лостове и в домашни условия. И това беше, приятели, за днес. До следващия път. Чао!